Събуждаш се, ставаш, сякаш камион те ударил. Отиваш си направиш кафе, го изливаш върху дрехите си. Стигаш до колата и гледаш. Гумата стои така леко клекнала, както ти вътрешно. Няма проблем, аз съм спокоен човек. Викаш такси и той идва. И за миг тишина, спокойствие, гледаш шофьора в огледалото, лицето му леко почервенява. И бум! Съсипаха тази държава. Това не е просто изречение, това е национален рефлекс. Седят няколко човека на маса и след трета ракия идва великият план. Ще хвана самолета и ще отида някъде в Европа. И там животът магически ще стане перфектен. Ти у дома не можеш да се справиш с помощ на близките си. Как да стане това на чуждо място? Казваме, те съсипаха държавата. Политиците, системата, ретроградният Меркюрий. И кой се изхитрява при данъците и после казва, брат, нали всички го правят? Всички са философи. Само че когато дойде време за действие, изведнъж всички изчезват. Здравейте, приятели на дъното! Аз съм Константин Игнатов и добре дошли в Контра. Случвало ли ви се да имате такъв ден, в който още от сутринта всичко тръгва наобратно? Събуждаш се 2 часа преди алармата да е звъннала, няма пак заспиване. Ставаш, сякаш камион те ударил. Отиваш си направиш кафе и вместо да го изпиеш, го изливаш върху дрехите си. Окей, казваш си, не значи, че целият ден ще е така, само защото започва накриво. Излизаш и пресичаш на светофара. Някой те засича, друг ти свири и те псува, все едно си му взел наследството. Стигаш до колата и гледаш. Гумата. Не знаеш дали е спукана, ама въздух няма. Стои така леко клекнала, както ти вътрешно. И в този момент си казваш, добре, няма проблем, аз съм спокоен човек. Но имаш важна среща и нямаш време. Викаш такси и той идва. Качваш се, добро утро до центъра, моля. И за миг тишина, спокойствие, 1 секунда, 2 секунди и започваш да усещаш нещо много странно. Гледаш шофьора в огледалото, лицето му леко почервенява. се сдържа. Виждаш как човекът буквално се него се събира нещо. Все едно вътре в него се събира нещо. И ти вече знаеш точно какво идва. И още 5 секунди и бум! Съсипаха тази държава. Без предупреждение, без контекст, просто избухва. И след това започва анализът. Политика, икономика, младите, пътищата, ергена, всичко. Съсипаха тази държава. Това не е просто изречение, това е национален рефлекс. Само че има един много интересен въпрос. Кои са те, които са съсипали държавата? Има и друга сцена, която няколко пъти съм срещнал. Седят няколко човека на маса. Ядене, пиене, телевизорът върви на заден фон. И започва любимият спорт – оплакването. Колко е зле държавата, колко е зле икономиката, колко е зле всичко. И след трета ракия, Аз ще отида на терминал 2 и ще си оправя живота. Мисля, че знаете какво означава това. Ще хвана самолета и ще отида някъде в Европа. И там животът магически ще стане перфектен. Пари растат по дърветата, само него го чака там щастието да стане пълно. Само че има един малък проблем. Защо не си е взел вече билета? Живял съм в различни държави и се сещам, като израснах на нашите, колко трудно беше да изградат живот в чужбина. Нямаш кой да ти помогне, нов език, нова култура, всичко каквото обичаш го няма там и винаги ще си чужд човек и така и ще се държат с тебе. Толкова беше толкова лесно, нямаше ли вече всички да сме милионери? Ти у дома не можеш да се справиш с помощ на близките си, как да стане това на чуждо място? Истината е, че животът не се оправя с един самолетен билет. Той се оправя с начин на мислене. И тук е въпросът, който трябва да си зададем. Ако утре всички политици изчезнат, ако утре всичко започне от нулата, ние като общество готови ли сме да направим държавата по-добра? Или просто ще продължим да казваме, съсипаха тази държава? Айде да се върнем към въпроса, кои са тези мистериозни хора, които винаги са виновни? Политиците, системата, времето, ретроградният Меркюрий? В България, между другото, ретроградният Меркюрий е виновен за всичко. От лошо настроение до това, че някой закъснява 2 часа за срещата ви. Само че има нещо много интересно. В днешно време сме готови да направим пълен психологически анализ на всеки друг, преди си зададем един елементарен въпрос. Аз къде бъркам? Ще ви дам пример. Говориш с някого за връзките му. Имах 10 връзки и всичките мацки бяха токсични. Всяка от тях беше нарцисист. 10. И в този момент ти не си мислиш, какъв лош късмет си имал. Ти си мислиш, може би и ти имаш малко пръст в нещата. Но не. Всички други са виновни, само той не. Същото е в работата. Отиваш в някоя фирма, в някой завод
И ако говориш с хората там, ще разбереш нещо много интересно. Все едно с кой говориш, той е единственият, който работи. Аз тук бачкам като луд, другите нищо не правят. Отиваш при другия, същото. При третия, също. В един момент се чудиш, тук има ли някой, който да не работи, или всички са герои? Но искам да ви успокоя, че това е много човешко. Има си причина. Психологически е много по-лесно да обвиниш другите, защото ако вината е в тебе, значи трябва да промениш нещо. А промяната е неудобна. Изисква да си кажеш, да, тук сгреших. А това не е удобно. Много по-лесно е да кажеш, системата е виновна, държавата е виновна, другите са виновни. Ама има и капан. Докато винаги другите са виновни, ти никога няма да се промениш. И ако не се промениш, как живота ти се развие? И как да стане по-добре всичкото? Така въртим едни и същи грешки и пак, и пак, и пак. Но айде да погледнем в огледалото. Казваме, те съсипаха държавата. Само че в същото време, кой обижда другите в социалните мрежи по цял ден? Кой схвърля гумите в гората? Кой паркира на място за инвалиди само за 5 минути? И кой се изхитрява при данъците и после казва, брат, нали всички го правят? И ще ви дам един прост пример. Представете си, че мъчите да вкарате една пералня в апартамента ви. Тежка, тясно стълбище, много се потите и тихо псувате, защото всеки слуша. И какво случва? Събират се хора. Ама не да помогнат, събират се да консултират. Един казва, не, оттам няма да стане. Трябва от другия ъгъл. Втория, махнете вратата, бе. Трети, аз ако бях, щех да вдигна по друг начин. И ти стоиш с пералната в ръце и си мислиш, ако всички вие бяхте хванали по едно ъгълче, до сега сме приключили. Но не. В България имаме повече хора, които обясняват, отколкото хора, които помагат. Същото е в живота. Всеки има мнение, всеки има съвет, всеки знае как трябва да стане. Всички са философи. Само че когато дойде време за действие, изведнъж всички изчезват. Но си продължаваме да казваме, това тук никога няма се оправи. И после самите ние не правим абсолютно нищо по въпроса. Истината е малко неприятна. Ние казваме те, ама често те сме ние. И не става въпрос за това да се обвиняваме. Става въпрос за това да поемем отговорност. Защото има огромна разлика между двете. Обвинението казва, аз съм виновен, значи съм зле. Отговорността казва, аз мога да направя нещо по въпроса. И това е силата. Защото в момента, в който спреш да обвиняваш всички други, започваш да връщаш контрола. И изведнъж вече не чакаш някой да оправи живота ти. Започваш ти, малко по малко, с решенията си, с навиците си, с примера си. И да, няма да промениш държавата за един ден, невъзможно е. Ама ще промениш себе си. И това е първата крачка към това голямата картина се оправи. Приятели, ако видеото ви харесва, абонирайте се, оставете един палец нагоре, споделяйте и моля напишете в коментарите какво мислите, че ние самите можем да направим държавата ни да стане по-добра. И натиснете хайп бутона да помогнете на видеото да се качи в алгоритъма. Обичам ви! В България има една от най-ниските средни заплати в Европейския съюз. Но има и нещо друго. Едно от най-ниските нива на читателска активност. С други думи, ние сме сред народите, които четат най-малко. Случайност ли е или е свързано? В моите очи това не е просто статистика. Това е направо диагноза. При нашите партньори от BookSpace.bg можете с промокод Константин10 да получите 10% отстъпка на целия избор от заглавия. Няма как да искаш по-добър живот, ако не инвестираш в развитието си. Няма как да искаш повече възможности, ако не си готов да се учиш как самият ти можеш да дадеш повече. И тук идва най-важното. Младите. Всички казват, младите избягаха. Няма ги, държавата се изпразни. Ама нека бъдем честни за една секунда. Младите не изчезват просто така. Младите гледат нас. Гледат какво правим, как мислим, как говорим. И ако ние седим и само се оплакваме, ако ние казваме тук няма бъдеще, ако ние не четем, не се развиваме, не спортуваме, не правим нищо, какво очакваме те да направят? Да повярват? Да останат? Младите са капиталът на тази държава. И ако искаме да има България утре, трябва да инвестираме в тях днес. И тази инвестиция не е само финансова, и с пример. Да покажем, че четенето не е наказание, а сила. Да покажем, че образованието не е задължение, а възможност. Да покажем, че спортът не е губене на време, а дисциплина. Защото училището и спортния клуб, там се изграждат характери. Там се изграждат хората, които един ден ще носят държавата. И тук идва най-важното. Ние много обичаме да псуваме политиците. Нон-стоп. Ама истината е, че върху това имаме ограничено влияние. Но върху едно нещо имаме пълното. Как живеем ние? Какви примери даваме? Как говорим пред децата си? И какви ценности имаме? Дали ще им покажем, че животът е само оплакване, или ще им покажем, че има смисъл да се бориш?
Бъдещето не се намира, създава се. Всяка държава е трудна, ако чакаш някой да ти я донесе на таблет. България има огромен потенциал. Проблемът не е в земята, а във вярата. Ако се върнем към това да вярваме в себе си, в труда, в семейството, в доброто, ще се случи. Може би не веднага, ама ще се случи. И да сме честни, като тинейджери ние не търсихме перфектната държава. Търсихме смисъл. Така и те сега търсят среда, в която да растат. Търсят хора, които да ги вдъхновят. Търсят причина да останат. И ако ние не им дадем тази причина, някой друг ще им я даде. И те ще заминат. И да е само да гонят някоя илюзия в чужда държава. И после пак ще кажем, съсипаха тази държава. Хора, изборите не са веднъж на 4 години. Изборите са всеки ден. И всеки ден решаваш едно. Част от решението ли си или част от проблема?